Кой има интерес да спре проекта за разширение на Чирен? Питаме бившият директор на Булгартрансгаз Кирил Темелков. Добър вечер и добре дошли. Има ли такъв интерес, господин Темелков? Или става въпрос за нещо друго? Не мисля, че интересът е да се спира проекта. Аз поне до сега не съм видял някой да се опита да обезсмисли проекта и да говори, че той не трябва да става. Това, което съображенията в газовата сфера, така да се каже, и някои експерти малко по-експресивно се изразяват или пускат сигнали, или някакви такива действия. А предизборно звучи идеално дори. Ами не мога да кажа, че предизборно, защото тези сигнали са много преди изборите, пуснати в Европейската прокуратура, а избора на Европейската прокуратура, кога да направи проверката, едва ли е съобразена с нашите избори. Няма връзка с изборите, проверката на Европрокуратурата в този момент, защото някои политици го разчетоха по този начин, не случайно ви питам. Ами може би те гледат през собствените си очила и за това така го четат. След като един сигнал е пуснат преди няколко месеца, аз не смятам, че Европейската прокуратура има желание да се намесва в българските избори, защото ако говорим, че това нещо се свързва с изборите, изборът на проверката е техен. Така че те би трябвало да имат тази намеса, което силно вярвам, че не е така. Поради това не мисля, че има връзка между избухването на скандала и предстоящите избори, които са в България. Тук в момента обаче брожението не е по отношение на самия проект. Той е безспорен. И говорим от години за разширението на Чирен. Ние говорим от много години и причината е, че трябваше да си узрее момента, когато той трябваше да стане. Сега е момента, когато наистина трябва да се случи разширението. Така че всички страни са убедени в това, че той трябва да стане. Дискусията е в това обаче, дали проекта правилно се управлява, дали управлението на риска на проекта е направено по адекватно, така че да не се получат накрая проблеми, каквито в момента виждаме, примерно в сделката с Боташ. Защото... Има ли такъв риск, господин Темелков? Ами... От така направените параметри, защото това го чувам от много експерти, че по този начин направено, едни пари се губят някъде, да не става въпрос за източване на средства. Знаете ли, твърде смело? Всички са се насочили в момента в парите, които се губят, но те са много малка част от щетата, която може да се получи от неправилното сондиране на газовото хранилище. Самото газово хранилище е много голяма ценност за нашата държава. И това е една уникална геоложка структура, която имаме и която през многото години сме се грижили да я поддържаме, защото тя много лесно може да бъде унищожена. Има едва ли не... така неразбирането в голяма част от хората, които са ангажирани в този процес, че ако сега не стане, нали ще го направим по другия начин. Ако оводним хранилището, ако се провалим с проекта, можем изобщо да го унищожим тотално и да намалим дори неговия капацитет, а не само да не го увеличим. Съществува ли този риск? Абсолютно съществува риска, ако не се направи адекватно и професионално. Вярвам обаче, че в момента нещата ние не сме тръгнали по тази посока. Ние в момента говорим за съвсем друго нещо. Доколко продуктивно ще бъде, доколко ще бъде ефективно това, което ще се направи, защото в момента дискусията, която е поставена, е дали този тип сондажи е правилният за самото газово хранилище. Това ви питах преди малко. Тъй като за момента в самото хранилище се ползват и в момента двата типа сондажи. Т.е. наклонено насочени и вертикални. Вертикалните сондажи дават много по-малка продуктивност от наклонено насочените. И причината е, нали, ясна. Това е защото самата структура на пласта, където се съхранява газа, е такъв, че той е с вертикални пукнатини, в които могат да се ползват много по-удачно. Тогава защо се използват тези сондажи? Това е проблемът в публичната комуникация на взетото решение. Тоест, аз не мога да кажа какъв е цялостният проект. Този проект се разработва от фирмата, която е избрана за изпълнител. Взето е решение, колегите, които са били вътре в компанията, в Булгартрансгаз, специалистите са го разглеждали, взели са някакво установище по него. Въпросът обаче е в това, че
Не искам да омаловажавам професионализма на нашите специалисти. Те са много добри специалисти в дружеството, но те не разполагат с толкова голям опит и експертиза в изграждането на сондажи. Те имат опит в експлоатацията на сондажи. За това да преценят какво трябва да се направи в бъдеще време, те нямат тази експертиза. Редно беше да в рамките на самото проектно управление да се привлече в световната практика се казва owner engineer или инженер на собственика. Това са компании с много добра репутация и с много голям опит в този вид дейност, който работиш, когато правиш такъв специфичен проект и му възлагаш да ти помага да наблюдава изпълнителя какво прави и дали ти дава правилни решения и да те съветва. Такъв няма в този проект. А защо няма такъв? Слушам ви много внимателно. Защото за мен лично е пропуск в проектното управление. А тенденциозен ли е този пропуск? Не мисля, че е тенденциозен, защото това обичайно го няма и в другите проекти на Булгартрансгаз. Само, че другите проекти вече има опит от специалистите вътре в дружеството, защото при изграждането на газопроводи имаме множество проекти с изграждане на газопроводи, с промяна на оборудване. И явно е карано по рутина и се казва така правим проектите, така правим и този. Само, че този е много по-различен. Заради това трябва да има и по-различен подход. Трябваше да се приемат световните практики. За най-голямо съжаление, звеното, което се занимаваше с управление на проекти, доколкото знам е реорганизирано и него го няма в компанията. Тоест няма специализирано звено, което в такива специализирани проекти да може да управлява. Затова е редно външна услуга да се може да се вземе и да може да се прецени. Тогава щеше да бъде много спокойно, защото и дискусията щеше да стане. Пестят се пари, защото липсва това звено или каква е причината? Когато говорим за толкова сериозен проект, знаете, от години се говори за Чирен и за невъзможността да се разшири хранилището. Винаги е било ясно, че хранилището може да се разшири. Дискусията но беше този въпрос го поставяме повече от 10 години. Да, около 10 години е, само че да уточня, не е била дискусията дали може, защото от преди 10 години е ясно, че може да се оцени. Има такъв изработен технологичен проект, който показва, че може и точно как трябва да се направи. И чакаме толкова време. Дискусията от това защо не е станало е защото когато инвестираш толкова много пари в хранилището, трябва да може той да се използва. До преди 2-3 години, тъй като нямаше толкова много потоци през България, нямаше такава необходимост от него, за да може да се използва. Заради това, ако бяхме наляли тези половин милиард в хранилището, таксата за съхранение на газа щеше да се повиши изключително много и трябваше да я платят потребителите, а това нещо не беше редно. Заради това, от последните 2-3-4 години, първо, самия проект беше одобрен като проект от европейски интерес и се съфинансира, което означава, че таксите няма да бъдат толкова големи, след като се разшири. Интересът към Чирен стана много по-голям. Тази година, докато преди 3-4 години оставаше свободно пространство в Чирен за нагнетяване, през тази година търговете стигнаха 4 пъти близо се повиши таксата, защото тя е с наддаване. Тоест, интересът е изключително силен към това да се ползва хранилището. И заради това обективно е причината, защото вече имаме азерския газ, който дойде, LNG терминалите проработиха, имаме си старата инфраструктура, минават от тук потоци, които захранват Централна Европа и вече се осмисли абсолютно изграждането на този проект. Това е причината той да става сега актуален. А ако Европрокуратурата открие нарушения, тогава какво ще се случи? Сигурен, ще ги загубим ли тези средства? Ще стопираме ли проекта за N брой години напред? Има ли такъв риск? Не смятам, че има такъв риск, заради това, защото в момента е видно, че тази потребност от хранилището, дори и да стане най-лошият вариант, т.е. да загубиме тези средства, защото са намерили някакви... Не са малко тези пари. Те не са малко, но бизнесът ще ги възвърне. Имайте предвид, че бизнеса в този вид дейност, това е най-голямото съоръжение за съхранение на енергия в България. То е много по-голямо в момента, той е по-голямо в момента от ПАВЕЦ Чаира, а като се разшири, ще стане около 3-4 пъти по-голямо от ПАВЕЦ Чаира.
Така че, а Павец Чаира е най-голямото в електроенергетиката за целия Балкански полуостров. Провокирате да ви питам и за Павец Чаира. Какво се случва там толкова години? Не мога да кажа, защото там е наистина неща, които са извън моята компетентност. Нямам достатъчно информация. Мога да коментирам единствено и само по медийни изяви. Отново там виждаме, по мое мнение, недобро проектно управление. Проблемът в цялостната ни енергетика, държавната енергетика, е неправилното структуриране на проектите. Ние не прилагаме европейските практики за управление на специфични проекти. Ние смятаме, че като обявим една обществена поръчка и сме го дали на външния изпълнител, и той ще дойде добросъвестно и ще направи всичко. Практиката обаче показва, че не е така. Не случайно в правилата, които има си наука за проектно управление, ние трябва да прилагаме правилата на тази наука. Изобщо не се прилага в държавната енергетика. И оттам започват всичките тези проблеми, че се забавят изключително проектите, че уж започва, па после не става, да влизат някъде и Ми ето сега, което говорим за публичната комуникация. Значи по правилата на Световната банка и по правилата на Европейската инвестиционна банка, те изключително много държат на всеки един проект, който инвестират. Как се отнася публичната комуникация за всяко едно действие, кое са засегнатите страни, как се убеждават те, че това, което се прави, е полезно и правилно. А ние в момента сме в средата на проекта, да почват хората да пускат сигнали до Европейската прокуратура и никой не сяда да обясни защо ясно и простичко е избрана тази технология вместо другата, да покаже кои са компаниите, които са задани, и създават съмнения. И се задават тези въпроси, които ви зададох преди малко. А относно Боташ, господин Темелков, може ли нещо да предоговорим? Днес пореден кръг от преговори, изречението е такова. Днес представители на Булгаргаз и Боташ се срещнаха, за да разговарят. Точка. Каквото беше и в предходният вариант. Винаги се започва с преговорите, с разговори. От тук нататък е най-важно каква стратегия имаш в самите преговори и какво ще поставиш на масата. Нормално е в момента да не се публикуват всичките намерения за воденето и за стратегията на преговорите от наша страна, защото те се решават на момента. Но това, което аз смятам, първо, е, че има възможност да се предоговорят нещата. Силната позиция е в това, че Булгаргаз като дружество, като юридическо лице е поело отговорността да изпълнява този договор. В момента, в който той не може да го изпълни, единствената и огромна щета, която би настъпила, е да фалира Булгаргаз. Там обаче няма да отидат държавни пари, защото непрекъснато се обяснява, че едва ли не милиарди от България се взимат, дават се на Булгаргаз, а той ги дава на Боташ. Много трудно държавата ще даде на Булгаргаз тези пари, за да ги плати на Боташ, по простата причина, че за тях няма държавна гаранция. Не случайно няма държавна гаранция, защото самата държавна гаранция дори представлява държавна помощ към един участник. И за да може да се даде такава държавна помощ, се изисква разрешение от Европейския съюз, от Европейската комисия, извинявайте. Така че, за да можем да се дадат дори един лев на Булгаргаз, както сега беше за съхранението в Чирен, които се дават определена сума, за да може да покрият загубите, които бяха необходими да се съхранят тези количества, е изискано предварително одобрението на Европейската комисия, за да може да се дадат. Само че когато е договор с Боташ, не съм много убеден, че ще потвърди. Има ли как да се възползвам от този договор? Тогава, следвайки логично, самите Боташ са заинтересовани да застанат на масата и да намерят компромисно решение. Защото ако Булгаргаз не се договори с тях, изходът е летален за дружеството, но Боташ няма да получи никакви средства, защото тя няма гаранция за тези бъдещи приходи. Така че единственото, което ще се постигне, е фалита на Булгаргаз. Знаете ли за тези сценарии? Защото за това се говори от години, че някой иска тенденциозно да фалира дружеството. Това не мога да го коментирам, защото си има органи, които трябва да го изследват. Дали е било тенденциозно или не. Знаем ли какво е финансовото състояние, господин Темелков, на Булгаргаз? Да. Трагично. То наистина е трагично. То е трагично от много отдавна. Никога не е било толкова трагично, колкото е до момента. И ще ви кажа защо. Говорим за фалит ли? Предфалит ли е дружеството?
ако не се предоговори договора, е пред фалит определено. Няма как дружеството, той е обявило вече на Боташ, че той не може да си изпълни ангажиментите по договора. По самия търговски закон, те са длъжни да се обявят в несъстоятелност, когато не могат да си изпълняват текущите задължения. Най-вероятно дори скоро, може би, ръководството ще обяви такива действия, защото това е задължение по търговския закон. Така че тези предоговаряния трябва да се случат. И без тях наистина се отива към такъв вариант. Хубавата новина в случая е, че дори и да се случи, газовия пазар вече в България е толкова активен. На пазара в момента има компании, които са по-големи от Булгаргаз, с много по-голямо портфолио и са много силни негови конкуренти. Тоест, нашите потребители няма да останат без газ. И нека да е ясно, че Булгаргаз е голяма ценност за България от гледна точка на това, че примерно имаме договора с Азербайджан, който е в дългосрочен, при много добри условия, дава много голяма сигурност, особено в тези волантивни времена, които преживяхме, го видяхме много ясно. Не дай си Боже да има и пак такива кризи. Този дългосрочен договор е в рамките на Булгаргаз и той заради това има такава ценност. Държавата води преговорите през това дружество за осигуряване на надеждни доставки. Затова той има ценност за поддържане сигурността на доставките в България. Но това не е единственото дружество, което може да осигури това. Чрез регулации, чрез правилни регулации също може да се структурира пазара така, че дори и без Булгаргаз той да бъде достатъчно надежден и конкурентен и няма да се отрази дори в ценово отношение по никакъв така начин. Така да завършим. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Благодаря. Кирил Темелков пред Денят Онер. Разделяме се за кратко. Останете с нас.